Остава себзелер. Sebzeler. Plod е meyve. А плодове meyveler. Meyve. Или някои го казват така. Мейва. Кое е правилното? И двете са правилни, но аз използвам тази думичка. Мейве, мейвеляш. Но ако кажете мейва, не е също грешно. Примера. Доматес. Да започнем с зеленчуците. Доматес е домат. Доматес. Салаталък. Салаталък. Това е краставица. Салаталък. Лахана. Лахана е зелето.